локализиран е пожарът в село Воден. В населеното място горяха около 35 къщи, а 15 изгоряха напълно. Всички пострадали са настанени при роднини. Съветът за сигурност към Министерски съвет ще бъде свикан утре. Пожарът край Харманли е овладян. Хората винят институциите за бавната реакция след избухването на огнената стихия. Според тях гасенето се е забавило, а в голяма част от пожарните коли не е имало вода. В Ямболско се работи на три фронта. Единият от тях тръгва към българо-турската граница. Къщите, които са засегнати, са около 10. В момента няма опасност за хората. Реално най-голям проблем имаше вчера за жителите на село Крайново. Пак казвам, има засегнати къщи. В момента е обезпечено селото, както и населението. Големи са фронтовете, изключително високи температури във вчерашния ден, изключително силен вятър. На няколко пъти говоря с служители с много стаж в пожарна безопасност. Те казват, че такова нещо не са виждали. За момента нямаме нужда от допълнителна помощ. Работим с абсолютно всички институции на терен. Имаме тежка техника. Военните са при нас. Днес ще работим с двата хеликоптера на отбраната, плюс двата хеликоптера на Чехия. По механизма за гражданска защита на Европейския съюз получихме готовност и от страна на френските колеги, че могат да се отзоват също с два хеликоптера. Заявили сме ги и тях. Парламентът задължи кабинета да осигури средства за подпомагане на пострадалите от пожарите. И още, Министерски съвет ежеседмично да информира Народното събрание за предприетите действия. Стефан Борисов следи работата на депутатите. Добър ден! Добър ден! Вече трети ден работата на народните представители на парламента е обвързана с пожарите в страната. Вчера бе свикана извънредна финансова комисия, от която да бъдат намерени средства за пострадалите хора и закупуването на още противопожарна техника. Финансовия министър Людмила Петкова през вчерашния ден обяви, че има няколко механизма, по които хората могат да получат обезщетение след пожарите, които са в страната. А днес в програмата на Народното събрание бе вкарана извънредна точка с доклада от вчерашната комисия. Тя бе приета единодушно. В кулоарите на Народното събрание от Възраждане поискаха свикването на консултативния съвет за национална сигурност при държавния глава Румен Радев. А Делян Пеевски похвали за действията служебния министър-председател Димитър Главчев и министъра на вътрешните работи Калин Стоянов и продължи задочната си война с президента. Но повече от това какво се случи до този час Народното събрание ви предлагам да видим сега. Работата на депутатите започна с вкарването на извънредна точка за овладяване на огнената криза и щетите след пожарите. Проекти на решения за осигуряването на средства от бюджета за подпомагане на пострадалите от пожарите лица. В залата беше и финансовия министър, която обяви механизма, по който хората ще подават молби за обезщетение. Министерство на финансите в момента разработва проект на решение, към което ще има програма, включваща процедурата, как ще бъдат предоставени средствата. И както казах, тъй като средствата, които се предоставят от Междуведомствената комисия за бедствия и аварии, има много добра работеща процедура, която е позната и на общините. Ще се ползва същата процедура, за да е по-лесно, но ще бъде подробно разписана. Без дебат депутатите единодушно с 203 гласа приеха отпускането на средства от държавния бюджет. В кулоарите на парламента от Възраждане призоваха президента да свика консултативен съвет за национална сигурност. В такава една ситуация, нагорещена във всеки един смисъл, би следвало най-висшия консултативен съвет по национална сигурност в републиката да събере както представителите на политическите партии в парламента, така и представителите на всички държавни институции, за да можем да си зададем някои въпроси, на които да получим отговори. Разбира се, аз съм изключително скептичен дали президента ще свика такъв форум. Може ли в момента той се вълнува от това, кога да даде втория мандат. Критики към президента, но одобрение към премиера Димитър Главчев и вътрешния министър Калин Стоянов изрази Делян Пеевски. Премиера и вътрешния министър и военния си вършат перфектно работата в момента, на място са. Държавния глава липсва, такъв нямаме в момента. Напрежението между президента Румен Радев и председателя на ДПС Делян Пеевски бушува от няколко дни. Вчера държавния глава го определи като тежко компрометирана фигура.
Инсталирането на тежко компрометирани фигури като Пеевски и възможността те да си присвояват безпрепятствено правото да се обявяват за евроатлантици, да раздават правосъдие наляво и дясно, да се превръщат в морални стожери, показва, че нашата политическа система е тежко заболяла. Начинът да я възстановим е чрез радикална хирургия. Скалпелът е в ръцете на българските избиратели. А Пеевски днес изпрати позиция до медиите, с която предизвика президента да се яви на избори за доверие. Чакам го с неговите ковчежници да излязат на терена на политиката. Те първо имам какво да кажа много за президента и за кръга около него. Лично аз ще имам грижата да изнасям винаги истината за Радев и кръга му. Няма да позволя България да отиде на изток. Очакваме днес държавния глава да обяви кога ще връчи втория мандат и да видим дали ще свика консултативен съвет за национална сигурност. Работата на народните представители продължи с изслушване на министъра на отбраната Атанас Запрянов, за създаването на коридори и преминаването на военна техника между страните България, Гърция и Румъния. Депутатите попитаха от служебния министър на отбраната Атанас Запрянов дали страната ни е поела допълнителни ангажименти към НАТО. Припомняме, че тези военни коридори или така наречения военен Шенген бяха договорени на срещата на върха на НАТО в Вашингтон в началото на месеца. В пленарната зала трябваше да бъде и служебния министър-председател Димитър Главчев също да отговаря на тези въпроси на депутатите от Възраждане, но той е на посещение в пострадалите от пожар Ямболски села. Междувременно стана ясно, че днес в 15 часа се събира и съвета за сигурност към Министерски съвет. Също така новина от последните минути е, че президента Румен Радев ще връчи втория мандат за съставяне на правителство на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България в понеделник в 11 часа. Стефан Борисов от Народното събрание, благодаря ти.